Вече няколко дни отлагам този клип и най-накрая някаква светлина дойде отляво и отдясно и каза: направи този клип. Днес ще направя ревю не на чалга песен или клип, а на типични холандски сладки изделия. Значи нещо доста нетипично за канала ми, тъй като никога не съм правила ревюта на храна. Майкъл, братчето ми, също искаше да опита сладки неща с мен, но е надаскал и просто няма време да го чакам до 4-5 часа. Избрала съм няколко типични холандски изделия, които все още не съм опитвала. Мирела, ти живееш 11 години в Холандия, как по дяволи не си ги опитала? Значи, аз по принцип не съм по сладкото. Ако не е нутела, не съм по сладкото. Предпочитам солени неща като чипс, солети или пък лютиви, червени, божествени неща. Първото нещо, което ще опитам е Fruit Pillows Old Dutch, т.е. плодови възглавници. Също така на Old Dutch Butter Waffles, Candy Animal, Don't play with your candy, UFOs, доста лек плик. Така имам и типично холандско сладко изделие, което се продава на определен празник. В Холандия преди няколко дни имахме празник на Свети Никола, който идва с помощниците си от Испания в Холандия или подобни холандски колонии. Помощниците на Свети Никола, когато отиват в училища и раздават подаръци, винаги взимат от шепата и хвърлят. В днешно време не хвърлят, тъй като сигурно има смъртни случаи. От ръка на ръка дават. И накрая ще опитам тези. Защо накрая? Защото съм сигурна, че ще има сълзи. Дроп е на холандски, а на английски е licorice. Също така ги има и в Haribo пакетите, но там са малко по-лека версия, тъй като са малко по-сладки. Тези нямат абсолютно никаква захар. Банана смак, което означава, че има малко бананов вкус. Може би да не са чак толкова лоши. Ще видим. Също така типична холандска бисквита. Ето тази. Ще опитам. Може би. Ще опитам. Знам ли? Ще видим. Така, започвам и да се надяваме на края на клипчето да остана с всичките ми зъбчета. Възглавниците. Така изглежда. Все едно съм някой мейкъп beauty artist. Така се слагат ръцете. За първи път пред камера ще си слагам нещо в устата. Може би онзи път, което... Не, ще го света. Имам чувство, че преди съм опитвала нещо подобно. Разтваря се на езикът и доста бързо. Ето вкус, да. Продължавам с Butter Waffles. Карамелен аромат. Мисля, че тези ще ми харесат. Тези ми харесват, не са чак толкова сладки. Карамел, кафява захар, масло, сметана, ванилия. Тези ми харесват. Няма абсолютно никакъв аромат. Смятайте колко са изкуствени. Това е едно студиопор. Това може ли да се яде? Питам аз. Слагат кокаин вътре в сладки изделия. Няма значение. Това просто... Тези. Oud-Hollands Strooigoed. Как може някой да даде това нещо за
удоволствие. Нямат абсолютно никакъв вкус. И тези отиват на лявата страна. И за край ще са тези дроп. Как да ги наричаме? И да кликнем отвора. Ето, започва се. Как може холандците имат толкова проклети бомбони? Значи, ако нямаше банан вътре, ще да е много, много гадно. Но холандците са луди по това. Не мога да ги разбера, сериозно. Просто не мога да разбера как има толкова много хора се наслаждават на това. Sauerkraut фрай, което означава, че в момента ми е баба мамата. Има доста пърлив вкус. И те отиват към... Значи само тези двете ми харесват. На това горе-долу да, ама... Просто... Така, това бяха типичните сладки изделия, които опитах днес. И за край е време за една хубава българска. Безикам се. Това е всичко от мен за сега. Чим си изми зъбите. Това е от мен за сега. Ако идвате в Холандия, не яхте сладко. Това е за извод за този клип. Дръмката.